Здравейте! Започва денят на живо. Днес е 4 февруари. Датата, на която преди 23 години тогавашният президент Петър Стоянов обяви, че е отказал да приеме от БСП папката с новото правителство и така е спасил България. Тогава политическите сили се договориха за предсрочни избори, които дадоха на тепсия властта на Иван Костов. Така започна вторият етап на прехода. На днешния 4 февруари президентът Румен Радев символно обяви, че считано от днес официално сваля доверието си от правителството на Бойко Борисов, което според него не действало в интерес на българските граждани. Премиерът му отвърна с репликата, че той пък е свалил доверието си от него още през декември. Какви могат да бъдат следващите му ходове и докъде може да стигне ескалацията в държавата? Започвам разговор с професор Стоян Денчев, който е председател на Общото събрание на Унибит. Здравейте, професор Денчев. Здравейте, радвам се да ви видя отново във вашето студио. С така желание пристъпвам тук, тъй като аз често наблюдавам не само вашето предаване, но и предаването на телевизия Канал 3 и оставам удовлетворен. Между прочим, в началото аз направих така, че да поискам да ми подарите вода, не за друго, не че я пие, а защото искам една да ви изненадам, тъй като преди да изляза скъсах от къщи три кокичета, които искам да ви подаря в знак на уважение към вас. Започва пролетта, много мило. Много са прекрасни. Не е започнало, но времето е такова предразполага. Не знаем какво ще бъде утре. Така че да живеем днешния ден. Много благодаря за кокичетата. Надявам се да носят настроение на зрителите през цялото време на нашия разговор. Но какво всъщност днес каза президента? Започва ли война между институциите? За съжаление, тя не започна от днес. Днес беше, според мен, как да кажа, апотеоза на мнението на президента, свързано с отношението му към правителството. А иначе, как да кажа, ежедневието на всеки един човек от философска гледна точка е низ от проявление на доверие. Всеки български граждан може да се съгласи или не с мнението на държавния глава на републиката, но струва ми се, че не е в интерес на България двете институции, Министерски съвет и президентство, министър-председател и президент, заедно да се нямат доверие. Това иначе е така. Как ще върви не държавата от сега нататък? Какво ще става? Как ще съгласуват най-формалното посланици? Как се съгласуват състави на делегации и така нататък, ако те не си говорят? Ако но първите държавни мъже... Но какво се случи, професор Денчев, защо днес ескалира тази война? Нямам представа. Аз разговарях с доста колеги, с политолози, с хора, които имат пряко отношение към научната тематика, свързана с науката политология от една страна. Сами аз съм изкушен да разсъждавам по политически въпроси. Не мога да се обясня защо точно днес беше избран момента. Много хора ми говорят, ами спомни се сутринта изказването на посланника на Съединените щати, госпожа Мустафа. Може би това е дало някакво отприщане на ситуацията в отношенията между Министерския съвет и президентството. Може би има информация и това е някакъв изпреварващ ход. Само гадаем. Възможно е само гадаем. Не бих желал да бъда врачка и да казвам различни. Лично аз не приемам крайните форми на конфронтация в държавното управление. Аз считам, че президент на републиката и господин Борисов са умни мъже на средна възраст, които могат да надживеят своето его, да намерят възможности за, и друг път съм го казвал, за търсене на компромис в името на нашето отечество, Република България. Добре, но с това извънредно изявление днес президента даде тон за протести. Вече в социалните мрежи върви някаква организация. Майя Манолова призоваваше. Корнелия Нинова направи извънредно изказване в 16 часа. Знаете ли, аз правя паралел с президента Плевнелиев, който обяви също по подобен начин снемане на доверието на Орешарски, но тогава имаше ситуация, тогава народа беше излязъл на улиците, манифестираха, скандираха против правителството, искаха оставки. Сега няма такава ситуация. Още повече изниква въпроса защо? Да, още повече изниква. Не бих желал да коментирам повече този въпрос, защото струва ми се, че няма да ви дам отговора. Двамата ще се задаваме въпроси и отговори в такава диалогична форма, разбира се, добронамерено, както аз виждам, и аз ви отговарям по същия начин. Беше ми интересно какво каза Корнелия Нинова днес в 16 часа на летището. Тя каза, че това не е призив за бунт, но който иска може да излезе да протестира. Чудя се дали утре в парламента тя няма да извади своята група, парламентарна група, извън парламента и така на практика да се готви за своя партиен избор според за конгрес. Според мен няма да се стигне. Ако направим пък другия паралел с 4 февруари и събитията преди 4 февруари, тогава колегите от тогавашната опозиция СДС
не излязоха от парламента. Те имаха достатъчно сили и смело да седят в парламента и да се борят от парламента. Заплашваха, че ще излязат от парламента, но не излязаха, докато се получи нормалната развръзка на ситуацията. Струва ми се, че политическата партия, Българска социалистическа партия, няма да спечели от излизане от парламента, защото там, според мен, ситуацията не е еднозначна. Гласуването на разделното гласуване за кандидатурата на господин Цацаров за председател на КОМПИ показва, че ситуацията не се владее в такава степен, която се очаква да се владее от госпожа Нинова, и надали те ще намерят такава консолидация, а и какво ще последва от това? Да, пък с напредването на битката за лидер на БСП, вече и в самата партия се получи разлом. Да, получи се разлом между нейния заместник. Което не пречи тя да използва инерцията на 4 февруари и да направи някакъв ход. Ще видим утре. Най-дали тази инерция е свързана с бащата на Добрев от една страна и тя би могла да направи разумната преценка, че това няма да играе в нейна полза, но ако някой иска моя съвет, аз би ги посъветвал да не излиза от парламента. Професор Денчев казва, че историята се повтаря като фарс. Да, така е. Може ли да се повтори сега като фарс този 4 февруари? Струва ми се, че е невъзможно. Нямаме обстановка за повторение на 4 февруари. Още повече, че аз и тогава в една моя брошура, която бях заглавил докосване до историята, свързана с тези събития като очевидец от първа ръка, видях как българските политици за минути израснаха в държавници. Това мен адски му впечатли. Това ме даде някакси криле, че България не е същата такава, каквато беше преди. България е нещо друго. Моята родина, моето отечество е отечество на хора, които са разумни и в сублимния момент намират разковничето на решението на проблемите. Затова аз мисля позитивно. И позитивно настроен човек съм, да очаквам, че нещо позитивно ще се случи, че ще загърбим лошото в историята и ще стъпим на нещо здраво, което е заложено в корените на българския народ. Само да кажа защо ви поканих за този разговор за 4 февруари. Вие тогава сте депутат от ДПС и сте част от групата на Обединението за национално спасение. Като такъв присъствате на консултативните съвети, на които се решава точно връщането на мандата. И имате пряка заслуга да убедите Николай Добрев да върне мандата или поне това разказвате във вашите спомени. Аз не се смятам за герой. Това нещо е написано и аз съм се опитал да го предам без емоции, все пак до толкова, доколкото бих могъл да не бъда емоционален, но там имаше една плеяда от хора, на които не мога да не кажа имената. На първо място президента Стоянов, който свика консултативния съвет. Но тук а, искам да ви кажа... Няма да губим време. Ще ви кажа... Аз няма да ги изброя всичките, само ако се интересувате. Но да ви кажа нещо, което може би друг път съм коментирал, но не съм акцентирал. За да се свика консултативния съвет, причината за това е господин Коритаров. Това малко се знае. Господин Коритаров тогава беше журналист в Свободна Европа. Той лично е сериозно. Не. Журналист в... Напротив, много е сериозно. Слушайте какво ще ми каже. Може да се опитате и към Коритаров. Нали? Казахме, че ще се изненадаме от време на време. И аз иска да ви изненадам с това. Господин Коритаров се обадил тогава на Нери Терзиева като медиен съветник на президента и каза, знаеш, с нощ се видях с Кольо Добрев. Говорихме за такива неща. Искам да се видя със Стоянов, за да го убедя, че трябва да свика консултативен съвет, на който евентуално може да се случи това нещо. И се води спор дали да се проведе консултативен съвет или не. Коритаров убеждава Стоянов. Той е разумен човек, разбира смисъла на едно такова събиране и на тази основа свиква консултативния съвет. Защо не иска да свика консултативния съвет? Не, просто и чаква да се намери по-добра обстановка. Не, че не иска, не казва, че не иска. Някой трябва да го мотивира и Коритаров е бил този човек по случайност или по така убеждение да говори с Петър Стоянов, за да го убеди да свика консултативния съвет. Професор Денчев, аз преди 2 години разговарях с Георги Първанов, който е един от не само участниците, но е човека, който участва във връщането на мандата и вземането на това решение. Предлагам първо да чуем кратък откъс от това интервю и след това започваме с спомените на професор Денчев. Разбира се. И аз много настоявам Позитано да публикува стенограмите от парламентарната група, от изпълнителното бюро. Добре, докладва и каза каквото и да говорите. Ето ви фактите, няма ресурс за управление, няма икономически, няма дипломатически ресурс, няма политически ресурс и затова в мен назрява мисълта да върна днес мандат. И когато аз завършвам, когато обобщавам, казвам,
най-естественото е, при положение, че не може да вземем колективно решение, няма колективно решение за промяна на досегашните позиции, отговорността да се поеме солидарно от двамата. От кандидата за министър-председател, от председателя на партия. Какво си мислехте по пътя? Какво си говорихте? Не, ние вече си го бяхме проговорили на трети вечерта. В моя кабинет с Кольо Добрев бяхме седнали, стояхме няколко часа. Той ми разказа всичко това, което е свършил. Аз му споделих моите впечатления и ние се бяхме разбрали, че ще върнем мандата. С колко папки отидохте при Петър Стоянов? Винаги има спор, една ли са или две папки? Не, винаги. Този спор е глупав. Той се появи 10 години плюс-минус след смъртта на Добрев. Защо тук действащия тогава президент не го каза на другия ден? Защо не го каза на консултативния съвет, който свика по наше настояване след обяда? Отгърнете стенограмата на този консултативен съвет от 4 февруари, която аз обещах и публикувах. Там накрая... Там вие появявате, че се отказвате от мандат. Да, но накрая има разменени реплики. Изказва се госпожа Мозер, каза благодаря за жеста, който направиха Добрев и Първанов. Иван Костов го каза. Самия Петър Стоянов го каза. И след 10 години, имаше една папка и аз ги отказах. И как така ще ни откаже? С какви аргументи? С това, той че отказа казва, да изпълни... че ако имаше папка, в която пише, че те отказват да върнат мандата, аз щях да грабна тази папка и си решавам конституционния проблем. Иначе е бил по ръба на конституцията. Вие казвате, ето ви кабинет, съставен кабинет на БСП. Той казва, не, аз отказвам да приема тази папка. Това е нарушение на конституцията. Това писмо... Да, това е нарушение на Конституцията. И ако ние искахме да направим правителство, оставяме папката с правителството и той като каже не, не ви приемам папката, излизаме, обявяваме публично, че президентът е нарушил Конституцията и почваме битка, която ни спасява вътрешно партийно имената. Тогава никой нямаше да ни нарича положение на месеци и години съглашатели, предатели и не знам какви. И нямаше да има приятелски огън. А напротив, ние щяхме да бъдем герои. Това писмо, аз пазя и двете папки, те не са депозирани. Писмото с лично изписания отказ на Николай Добрев, че връща мандата, това е ръкописно написано, това се пази. Да, едното писмо, едната папка, както придоби гражданственост понятийния апарат, съдържа писмото на кандидата за министър-председател Николай Добрев с готовност да се формира ново правителство, включително и списъка на този проекто кабинет. Между другото, в папката са запазени десетки, стотици имена за всяка сфера. Обсъждали сме кандидати на различните етапи. Кандидати за министри, при това от порядъка на 15 души за всеки един от постовете. Тоест, готовността ние сме имали формално погледното за съставяне на правителство. Всъщност на 4 февруари отивате с това писмо и с този проект на кабинет. Да, това е едната папка. Едната папка. Другата папка, както многократно съм коментирал в медиите, съдържа отказа на кандидата за министър-председател на Кольо Добрев и връщането на мандата. Професор Денчев, слушах се с интерес. Между прочим, нещо важно, което искам да спомена, съм го описал в тези мои спомени. Николай Добрев на времето ми показа някакви папки. Аз не обърнах внимание, но имаше една папка с имена. Просто той вика, Стояне, ако искаш... Аз си видях тази папка, ние сме снимали. Да, ако искаш, но... вика, мога още да ти кажа това. Още на трети срещу четвърти, Първанов и Добрев вземат решение, че ще върнат мандата. Много бързо. Можете ли да ми разкажете какво всъщност изразяваше нека вашата... Нека не искам на нещо да обърна внимание, защото Първанов каза тук интересни неща, свързани с липсата на ресурси за управление и така нататък, които на 3-ти, 4-ти, може би, или по-рано февруари, заедно с Добрев, са стигнали до това заключение. Но аз искам да се върна на 6 януари, когато се появи името на Николай Добрев като кандидат за премиер на Левицата. На 8 януари те взеха решение с
голямо мнозинство, 206 гласа от 215, това съм се го спомнял тогава в спомените ми, той да бъде кандидат. Това е така, не, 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 това е нещо много важно искам да добавя, което е на 9 януари посланник Болън, тогавашната американска посети посланничка, заедно с 9 представители на дипломатически мисии посети и какво каза тя? Аз подкрепям Добрев, той има ресурса да бъде министър-председател и трябва да действа решително. Забелязвате ли тук големия въпрос? Трябва да действа решително. Защо въпреки всичко Добрев се отказа, Добрев и Първанов? Ами, защото и каква е, реалист... е ролята на руския посланник тогава? Той също прави совалки. Нямам представа за руския посланник. Поне аз не съм забелязал тези неща. Имам представа от 10 януари, когато Добрев ми е съобщавал как е бил цял вечер в контакт с посланника на Германия, тогавашния посланник, и как той му е давал съвети и Добрев се е случил в него. Но наистина, според мен, Добрев и Първанов постъпиха правилно, като върнаха мандата. Колебаеха ли се на четвърти? Вие казвате, имаше, че... Имаше отделно колебание. Когато аз заговорих с Добрев, той се колебаеше, но беше готов. Той имаше нагласата. Имаше нагласата да направи това. Но все още се е колебал. Все още имаше колебание, което е нормално. Той има съгласие на неговата партия, на върховния орган да бъде министър-председател, а изведнъж той на своя глава, заедно с Първанов, вземат решение да върнат мандата. Това е голяма отговорност и всеки един нормален човек би се колебал. Така че аз оправдавам това не е негово колебание. Добре, понеже времето отлетя, може ли да, ако трябва да резюмираме всъщност каква е ролята на 4 февруари от днешна гледна точка, дали не се изпраха биографиите на бизнесмените с тъмно минало и защо тогава не се сложи край на криминалния преход, а трябва сега главния прокурор да се заеде с тази задача? Нямаше участие на бизнеса в тези събития. Може би на 10 януари някои да са били ангажирани в организирането на протести и така нататък. Но в политическите събития нямаше никакво участие на българския бизнес на най-високо ниво или на какъвто и да е бизнес в събитията и вземането на решението от консултативния съвет, начало с президента Петър Стоянов. Аз се ви питам за ролята от тук нататък. Съставя се служебен кабинет, след това идва Иван Костов на власт. Защо тогава не се сложи край на този криминален преход? Тогава се сложи началото. Тогава се сложи, според мен, началото на този преход, както вие го нарекахте, криминален, за съжаление. Тогава се сложи началото. Да. Защо? Аз винаги съм казвал, че първите 2 години от управлението на Костов беше най-полезното за България. Той направи необходимите промени. Той даде глътка въздух на хората, които искаха да работят. И от след 2 години, когато започна да прави промените в правителството, тогава се появиха тези схеми на недобро, как да кажа, приватизиране. Може би подпомогнато от някои други процеси, които не зная, но независимо от всичко това даде началото, а не края на криминалния преход. В този смисъл, вие намирате ли, как да кажа, грешка, вина или разкаяние за така вашата посредническа роля да се случи 4 февруари по този начин? Аз се давам различна оценка на това в различните години от периода, но все пак си мисля, че ако не бях инициирал, може би някой друг ще го направи тогава да напиша това споразумение. Можеше да се разколебае Добрев и да не върне мандат. Да, това също беше вярно. Можеше да стане нещо страшно. Не искам да изтъквам прекомерна моя роля в това събитие. Просто в този момент е трябвало да направя това, аз го направих. Друг не се сети, може би след мен ще го направят, но после всички конструктивно се включиха в обсъждането. Добрев го прие, господин Доган го прие, Костов го прие, той беше отсъствал и се върна. Имаше ли опасност от гражданска война тогава? Ако не беше се случило това нещо, да. Вие се спомнете, имаше едно интервю на Бакаджиев, който каза, ние бяхме готови. Да, който отговаря на въпрос Ниво Атанасов в парламента за това какво се е случило точно на 4 февруари. И там в този отговор, който е част от стенограма парламентарна, той казва, да, ако на 5 февруари бе гласувано второ социалистическо правителство с премиер Николай Добрев, хората нямаше да позволят то да излезе от парламента. Напълно е възможно това нещо. Тогава ще да станат ексцесии. А както ми каза преди година и сега, днес също говоря с господин Коритаров, на срещата му на 3 февруари вечерта с Николай Добрев. Добрев му е казал, ние се готвим. Жандармерия, барети, еди кои се сили, за да се предпазим от ексцесии. Да, тогава са подготвили поправка в закона за МВРС, която Бакарджиев така твърди, да се даде правомощие на вътрешния министър да обяви извънредно положение. Най-вероятно е било. Кой обаче имаше интерес от 4 февруари? Кой спечели? Държавата България спечели. Всички спечелиха. И Социалистическата партия спечели, чрез Добрев и Първанов, и СДС тогава спечели.
Мисля, че държавата спечели. И групировките спечелиха. Това нещо дава друг оттенък. Ако бях на друго място, независимо от телевизията, моля за извинение на вашите дъдите, ще да кажа майната им на групировките. Тук беше важно друго. Би трябвало да не акцентирате на това. Групировките, като се използват за някаква мантра, нещо да оправдаем, откъде, на къде и защо. Тук, още веднъж ще ви повторя, политиците се превърнаха в държавници. Това стана пред очите ми и аз за това вярвам. Аз съм позитивист, аз съм позитивен човек и вярвам, че това може да се случи и трябва да се случи и сега. Господин Демчев, вие сте много важен човек и свидетел на прехода. Каква според вас е ролята на Васил Божков за този преход? Ако кажа, че не го познавам, няма да е честно. Аз го познавам Васил Божков, тъй като аз бях така физическото лице, което отговаряше за бизнеско възраждане. Координатор на бизнеско възраждане. Той се проявяваше като бизнесмен, в качеството на бизнесмен, който умел да ръководи бизнеса. Изненадва ли ви сега информацията, която излиза от прокуратурата? Отчасти да, отчасти не. Кое точно ви изненадва за него? Че един бизнесмен се е превърнал в Не точно това. Изненадваме тези обвинения, свързани с блудство, с изнасилвания. Това нещо неразбираемо за мен. Аз не съм очаквал такъв тип поведение. Не сте подозирал, че българския бизнесмен може да има и Калибър бизнесмен. Държа да кажа, че тогава в бизнеско възраждане имаше много посещения на Нобел лауреати тук. Аз се спомням, господин Форс беше, той не е Нобел лауреат, но издател на списанието Форс. Тук беше господин Манголд, шефа на немската индустрия, източна индустрия. Тук беше Стиблиц, Нобел лауреат, които правиха срещи с бизнеса на България. Независимо от причините, които поредиха създаването на бизнес клуб Възраждане, може би, и е нормално да се заключи, че тези причини се състоят в факта да се събере на едно място българския бизнес, за да бъде по-добре контролиран, според мен. Но независимо от всичко, това имаше своята роля и своето значение за периода, за който говорим. Един финален въпрос. Според вас, ще успее ли главният прокурор да сложи край на криминалния преход и откъде трябва да започне? Това е много интересен въпрос, свързан с личността на главния прокурор. Лично аз му вярвам. Аз мисля, че той е сравнително млад човек, който е амбициозен. И може би за него критиците му, които казват, че той е завършил академията на МВР, че там са били така недобре представени в обществото. Аз съм на обратното мнение. Вижте министъра на вътрешните работи. Аз съм като български гражданин, съм много доволен от този човек, който той от средите на тези, той работи с тях и той работи много добре. Най-добре от всички министри на вътрешните работи. От тази гледна точка главният прокурор е човек, който е човек с хъс, който си е поставил някаква цел и според мен ще я постигне. Убедено вярвам. Много благодаря за този разговор. Беше ми интересно да чуя вашето мнение. Надявам се да можем да го продължим. Кратко прекъсване за реклама. Останете с нас. Следва също много интересен събеседник.